Днес ще ви покажа как да премахнете инкогнито режима от Google Chrome. За целта отворете търсачката, напишете Run, после Regedit, натиснете OK. Натиснете Да и ще се отвори регистърът. После отворете HKA Local Machine, след това Software, превъртете надолу. Тук виждаме Policies, штракнете с десен бутон New и съответно New Key. Наречете го Google. После пак с десен бутон New и тук пишем Chrome. В самата папка штракнете с десен бутон New Word 32-bit Value и я наречете Incognito Mode Availability. Не Incognito Mode Availability, а Incognito Mode Availability. Ето как трябва да изглежда. Щръкнете с десен бутон Modify и сложете едно тук. След това рестартирайте компютъра. Режимът инкогнито вече няма да е достъпен. Това е всичко. Бях Блор. Довиждане на всички.